На интернет-то чему 34 кило, Майка, ты деба, как може, такого нещо. Е, бяха 35, ама убих зеления. То взе и са да го има. 93 скор. Яш ми е тукката, бас и майката. Може ли? Идвам, идвам. Веднага. Но той си то не говори. Hey, you. Finally awake. You were trying to cross the border, right? Walked right.